Кой е виновен за смъртта на човека, изобретил автомобила, който се движи с вода? Наскоро се опитах да разбера как точно работят автомобилите за движение от водород. И докато изследвах водорода като горивен източник, се натъкнах на историята на Стенли Майер, който преди 30 години е изобретил кола, която се движи с вода. И затова се разрових по-дълбоко, за да опитам да намеря истината за неговата смърт. Дали този автомобил наистина бил решението за всички бъдещи проблеми с горивата? Дали Стенли бил убит заради тази технология? Нека да разберем, но преди всичко, кой е Стенли Алан Майер? Хора, да бъда честен, винаги съм обичал да играя състезателни игри и да печеля на тях естествено. А знаете ли къде другаде може да печелите? В свободното си време обичам да играя на любимите ми слотове Бонус Бъниес на Вавада. След тежък ден разпускам, като въртя някой друг слот, регистрацията става много бързо, нямате напрегната анимация в слотовете, има много бързо тегляне и още много плюсове, които ви очакват сега. Като се регистрирате с линка долу в описанието и в пиннатия коментар, и за да направите играта още по-приятна, с моят линк в допълнение към бонуса получавате 30 безплатни завъртания в слота Бонус Бъниес. Като използвате моя код ЗАПО при регистрация, ми помагате супер много. Това е за хора, които над 18 плюс години, и запомнете, казиното не е метод за изкарване на пари, а за забавление, както аз правя. А сега, нека преминаваме към историята на Стенли Алан Майер. И не забравяйте линка долу в описанието. Стенли Майер е роден на 24 август 1940 година. И още от младостта си той искал да създава нещо ново. Стенли бил собственик на много патенти, не само в областта на автомобилите, той имал патенти в различни сфери, от пекарство до апаратура за мониторинг на сърдечния ритъм. В действителност направил толкова успешни патенти, че през 1989 година патентният офис му дал специално предимство. Почти всички негови патенти били приети, защото технологиите на Стенли били доста напреднали за своето време. Това дава представа колко много неща е направил този човек. Той се класирал за над 200 000 патента през целия си живот. Помислете си, за 200 000 нови изобретения, просто е впечатляващо колко добри умения е имал Стенли. Между изобретенията си Стенли намерил време да работи по програмата Gemini с NASA, където направил съществено развитие в аерокосмическата технология. Той също работил във фондацията Батали, която се занимавала с научни изследвания и развитие за благото на човечеството. Необходимо е да се отбележи, че за да изгради тези всички изобретения и играчки, той не се е нуждаел от много компании зад гърба си. Повечето от проектите на Майер били финансирани от самият него или били напълно финансирани. През 1993 година Стенли спечелил наградата за най-добър изобретател и получил подкрепа от страни като Канада, Швеция и Англия. Сега, след като знаем кой е той и имаме представа колко умен е бил, да разберем за изобретението, което някои твърдят, че му коства живота, а именно неговата кола на водород. Защо Стенли създаде кола на водород? Забавно, но не за да стане по-екологичен. През 1975 година Саудитска Арабия спрели доставките на нефт към Съединените американски щати и внезапно цените на нефта скочиха. С времето САЩ оставали без нефт и нефта поскъпвало колкото по-малко оставало. Това довело до обявяването на фалит на много корпорации. Американската автомобилна индустрия била на път да изчезне, а търсенето на автомобили по това време се е свело почти до нула. Така че Стенли разбрал, че нещо трябва да се направи. Той започнал работа по кола, която вече нямало да зависи от фосилни горива, а щял да използва алтернативен източник на гориво. Неговата цел не била само за настоящето, но искал да има сигурна алтернатива, когато настъпи следващата нефтена криза в САЩ. Идеята му била да направи възможно икономиката на страната да остане непокътната, дори ако няма нефт. Стенли разработвал колата си на водород. Тя работила като разделял водата на най-основните й компоненти. Два атома водород и един атом кислород. Водородът след това се изгарял, а кислородът се отделял през изпускателния път. Двигателят създавал енергия чрез изгарянето на водорода, подобно на това как горивният двигател използва бензина, за да създаде енергия. Това, което прави тази технология толкова впечатляваща, е фактът, че изобретението му разцепва атомите. Дори днес водородните коли не могат да направят това. Сега трябва да използвате чист водород, за да работи колата. Неговата кола буквално се задвижвала с вода. Ако изобретението му било истина, то било невероятно. С него автомобилната индустрия щеше да може да намали емисиите до минимум, като намали зависимостта от нефт.
и с горивен източник като вода, нямало нужда от притеснения, тъй като вода има в изобилие. Дори ако хванете някаква дъждовна вода, просто бихте могли да я използвате като гориво и да пътувате безплатно до работа. След няколко месеца на разработка, Стенли създал бъги, използвайки технологията си, и то работило. Някои описват, че направил електрическа клетка, която може да раздели атомите и да генерира енергия от чешмичка. Майер обикалял света с бъгито си и демонстрирал как работи. Всички, които видели колата, се съгласили, че съкращението на водата до водород чрез електролиза действа и че произвежда много повече водород, отколкото биха предвидели изчисленията им. Майер твърдял, че колата му можела да направи това, което научният съвет смятал за невъзможно. Тя могла да превърне обикновена вода в гориво и да шофира колата си през цялата страна, като я зарежда с вода. Дори високообразованите хора смятали, че тази кола била изумителна и Стенли направил невъзможното. Сега къде е всичко започнало да се обърква? Ако тази кола наистина била отговорът на всичките ни проблеми, защо тогава не всички знаят за нея и защо не използваме тази технология? Така че всичко вървяло добре до 1996 година. Какво се е случило тогава? Е, през тази година се появили много обвинения, че автомобилът на водород е измама, поднесени бяха много съдебни иски срещу Майер, а водохладилният двигател след това бил изследван от трима експерти, свидетели, които свидетелствуваха пред съда, че няма нищо революционно в клетката и че просто използва стандартна електролиза. Забележете, че електролизата е процес, който се разделят молекулите на вода, на водород и на кислород. С други думи, се създава водород. Съдът заповяда Майер да възстанови всички свои инвеститори, които били против него, тъй като твърдяли, че технологията му била фалшива. И сега към най-известната част, а именно смъртта на Стенли Алан Майер на 21 март 1998 година. Стенли загадъчно почина и мнозина твърдят, че е бил убит. Историята разказва, че Стенли и брат му Стефан отишли на ресторант с двама белгийски инвеститори. Брат му Стефан, който бил присъствал там, че трябвало да става дума за убийство. Той казал това. Стенли опитал една глътка от боровинковия сок, след което хвана врата си, излязал през вратата, паднал на колене и повръщал много силно. Излязох навън и го попитах какво не е наред, на което Стенли отговорил: те ме отровиха. И това било последната му изява за живот. Очевидно смъртта му или убийството му било разследвано от полицията, която стигнала до заключение, че Майер починал от мозъчен анервизъм. Но мнозина, които познавали Майер, все още вярват, че той е бил убит. Защото ако технологията му работела, тя можела да фалира много, много богати и страшни хора. Освен това, изобретенията му привлекли много внимание от страна на правителства и много тайнствени посетители от чужбина се обърнали към него с намерението да купят неговото изобретение. Но той никога не го продал. И това беше историята на Стенли Алан Майер и неговото изобретение, колата, която се движи с вода. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала с камбанка, напишете вашето мнение долу в коментарите, каква е причината за смъртта му и дали това всичко е истина. И ако клипа ви е харесал, не забравяйте да пръсите лайк бутона. Също така, не забравяйте да проверите първия линк долу в описанието и линка в пинатия коментар. А сега напишете долу в коментарите каква друга история искате да разкажа и чуваме се в следващия клип.